Голямата борба, която започна в небето, се пренесе на земята и сега се води около човеците. Защото старовременната змия, Сатана, водителят на падналите ангели, прелъсти човеците и ги убеди да не се доверяват на Бога, да следват собствения си път и да го предпочитат пред Божиите пътища. По този начин дойдоха грехът и смъртта в света, и дявола, който победи човека при дървото на познанието, чрез своята дързост и неверността на човека стана князът на този свят. Но Христос се пожертва, за да изкупи човека, да го освободи от веригите на греха и да му възвърне славната свобода. Същата онази сила на Всемогъщия, чрез която бяха победени в небето Сатана и неговите ангели, може да победи и тяхната сила в човешкото сърце. Борбата между Христос и Сатана още се води и изкуплението или унищожението на човека е целта на воюващите страни. В този случай няма неутрална зона. Всеки трябва да избере на кого ще бъде верен. Този избор включва в себе си неговата вечна съдба. Не знаете ли, че комуто предавате себе си като послушни слуги, слуги сте на оня, комуто се покорявате, било на греха, който докарва смърт, или на послушанието, което докарва правда. Затова Господ казва на човеците в Езекил: благоволя ли аз в смъртта на нечестивия, казва Господ Йehова, а не е ли по-добре да се отвърне от пътя си и да живее? За всеки, който избере живота, важи и обещанието, че Христос може съвършено да спасява тия, които дохождат при Бога чрез Него, понеже всякога живее, да ходатайства за тях.